Возиме се в момента в негово превъзходителство Duster 3. Така го нарекох, защото имаше и Duster 2, който не беше съвсем 2, а беше по-скоро Duster и половина. Но вече имаме ново поколение на Duster. Реално от маркетингова гледна точка трето, техническа не точно трето, но както и да е, наистина нов Duster, който реално издига Dacia на едно по-високо ниво в пазарната, маркетинговата и въобще в потребителската стълбица. Тази версия специално пък е съвсем върхова. Тя е с хибридно задвижване, 140 конски сили, като има атмосферен 1,6 литров бензинов двигател. Мало и да повторя, атмосферен 1,6 литров бензинов двигател, но към него се добавя и един силов електродвигател с мощност от 49 конски сили, системната мощност е 140 коня, което прави Duster един много приятен за управление, сравнително бърз и много послушен динамичен кросовър. Освен двигателят, към високото автомобилно ниво клони оборудването. Тук има сравнително пълен набор електронни устройства за сигурност и комфорт. Те не са нещо така извънредно, просто защото са задължителни съгласно новите европейски регулации. Вече всички нови модели трябва да ги имат. Друго, което така приятно изненадва в този модел, това е дизайн. Вече е разработен специално за Dacia. Налага се определена идентичност, както фирмена, така и идентичност на самия модел на Duster, който се превръща в за сега поне флагман на гамата. Както в екстериора, така и в интериора моделът впечатлява приятно, без да е особено натрапчив, но вече има свой подчертан стил. Даже може да се каже, че в екстериора влиза в последния тренд на модата с така по-сурови, по-ръбести очертания. Но това отново не е най-важното. Най-важното за Dacia е, че се предлага много кола за сравнително малко пари. Сиреч, тук имаме добри технологии, така изкачване в йерархията на технологичната йерархия с двигателя, с задвижването, с окачването, с електрониката. И всичко това се предлага за сравнително малко пари, но сравнително, защото пък в абсолютни цифри нещата са доста различни. Тая кола е на 55 000 лева. Тази конкретно с хибридното задвижване, с всичките екстри и така нататък, което е твърде далече от началната идея за Dacia като low cost. Тази стълбица всъщност така маркира пътя на Dacia към хрумвали фразата пътя към висшето общество, макар че е доста пресилено Dacia да се постави в висшето автомобилно общество, но в добрата средна класа вече определено има своето място и този Duster е поредното стъпало в това изкачване. Музиката.